Ако детето ви започва да се буди преди 6 часа, това е един от ясните знаци, че е време за преход към 2 дремки. Този преход най-често се случва около 7-9 месец. Освен ранното събуждане, може да забележите също трудност при приспиването за третата дрямка. Третата дрямка става много по-кратка или изчезва. Бебето играе или протестира вместо да се успокои. Вечерното заспиване се измества и нощният сън става по-накъсан. Това е напълно нормално. Нуждата от сън се променя. Ето как да направите прехода по-лек. Подкрепете първата и втората дрямка. Когато те са стабилни, третата отпада естествено. Ако има трудност, удължете само един интервал, и то с малко, според това, което детето може да издържи. Не удължавайте всички будувания наведнъж. Когато третата дрямка отпада, не я насилвайте. Преместете вечерното лягане малко по-рано. Преходите не са проблем, а развитие. Следвайте детето. Ако искате всичко за преходите по-ясно и по-подробно, вижте статията в блога ми.